И продължаваме с срещата между Иран и Турция в категория до 88 кг. Класически стил. Трето-пето място. Трето-пето място ще рече, че който победи става трети, който загуби става пети. Борбата вече така е измислен регламента, че четвърто място де-факто няма. Има две трети и две пети. Поради начина по който се формират потоците. Нещо повече за правилата. Потоците се формират така, че почва да се борят хората и накрая така е измислено, че да има двама финалисти. Тоест тези финалисти не са губили от никой, а тези, които са надвили финалистите, после почва да се борят един след друг по реда си за третото място. Тушува ситуация за турския борец. И какво се случи? Да. Съдите казват, че турския борец използва крак, което е забранено. Забранено е в класическата борба и тази акция не се отчита. Турския борец е доста активен. Добре. Турския борец. Bronzov medal za povod Turcija. Medalje bronz po povodu Turki. I pobeda za turske borce i bronzov medal.
Следва финалът в категория 88 кг между представителя на Русия Казаков и представителя на Южна Африка Путер. Доста меко пипат, така да се каже на борцов термин. Това ще рече, че много чувствителен, добро чувство имат. Ето. Много добре. Използват напрежението и натискат. Когато човек пипа, леко се получават хватките с една лекота. Изглеждат леки, но не са чак толкова, но са по-лесно се изпълняват, когато се нацели момента. Както казваше, както пише писателя Джек Лондон, първичният звяр имат усет за момента и за разстоянието. Първичният звяр е книга за бокс, но бокс-борба, това са единоборства. Много се приличат всички спортове. Колкото повече човек опознае една сфера, почва да вижда прилики в друга. Влезнахме в сферата на философията. Сега руският борец се опитва да избута бореца на Южна Африка, но той правилно захожда и пак е в центъра на типиха. Доста силни изглеждат. Ето, опита не на целия правилно момента руският борец и фърли доста сила за това техническо действие, защото тежестта му на противника му беше върху ръцете. Няколко такива неправилни действия човек може значително да се измори, без да вземе точки. Почиват се и двамата. Руснака сяда. Всеки има различен начин на почиване. Интересното на това състезание е, че треньорите са по-млади от състезателите. Тъй като в този случай се получава едно надъхване от треньорите, ето, а не успокоение. Това е интересно. Забелязвам, че всички треньори са по-млади от състезателите. Повечето случаи на другите състезания е обратното. Интересно, интересно. Сега Руснака е скупчава ръцете, това е, има желание да направи захват, хвърляне или нещо, търси хватката. Тук за мен имаше леко спъване, но съдята не го отчете, но все пак аз не съм съдя. Но, така, и другия борец се скупчава. Тук ще стане интересно, това ще е интересно, някой ще вземе точки. Ето, отказа се обаче южноафриканец, той води в резултата, има едно предупреждение, сега го наказват, че... Ще го накажа с точка, ако не се хвани. Ето. Руснакът търси захват. Устно предупреждение и официално наказание, официално предупреждение за южноафриканеца. И резултата ще стане една на една в полза на Руснака. Той не се отказва, не пуска захвата. Ето, южноафриканеца вече е принуден да се скупче. И сега да видим какво ще се случи. Много е тънък момента. Ето, пак се отказа южноафриканеца, но все пак човек губиш. Да, добре. Между другото, Руснака доста време се стискаше ръцете. Ето, иска пак да го хвани. Явно се чувства уверено там. Има тактика човек да стиска, докато не свърши срещата на мускули. Но това си е тактическа част и за това си има пак контрадействие. Но, ето, той стиска, прибрал му е кръста. Борбата е много важно къде е центъра на тежестта и когато успееш да
събереш центъра на тежестта на противника си, ти можеш да го хвърлиш. Ето, получи хвърляне. Е, интересно, много интересно. Между африканците, кръщат от щастие. Световен шампион за ветерани от Южна Африка, господин Уилям Пута. Завидна мускулатура има този господин. Изглежда, че има малко мазнини по тялото и доста мускули. Поздравления, поздравления. Трудна на такава възраст между 55 и 60 човек да изглежда така. Но това правят и състезанията. Те ги мотивират. Те им са цел. Почват да тренират, да спазват режими, да внимават какво ядат и какво пият. Хубаво нещо е целта в живота.